Здравейте отново на всички! За много години пожелавам ви една успешна 2022 и за дейтрейдери, и за инвеститори, и пазара да направи това, което вие очаквате. Бърз коментар на цената на биткоин сега. Има отново някаква несигурност, паника. Според мен е добре да се зададем няколко въпроса, преди да предприемем някакво действие на пазара. Първо, дали Федералния резерв и централните банки ще спрат стимулите и принтенето, ще вдигнат значимо лихвените проценти, дали като цяло ситуацията около вируса и ситуацията по света вече е спокойна, за да го направят всичко това. Според мен отговора е не. Стимулите ще продължат, принтенето ще продължи и значимо вдигане на лихвените проценти аз не очаквам, защото това би приключило шоуто доста по-бързо, би сринало като цяло системата. Не може вече при тези дългове системата да издържи много високи лихвени проценти. Това за мен, ако се случи, понеже не го гарантирам и не съм сигурен, че ще е така, но очаквам така да е, това ще е булиш дългосрочно за биткоин. Друг въпрос, който бих си задал е дали този връх от 69 000 долара и корекцията след него е макро-ревърсал на дългосрочния макро-тренд нагоре. Или е просто нормална корекция, която все още не е изчупила структурата и не е повод за притеснение. Структурата и начина, по който изглежда графиката, ми подсказва, че това е много малко вероятно да е връх. И най-лошия случай, който аз виждам, е да имаме някакъв мини bear или малко по-дългосрочна корекция, както тук имахме лятото, след което да видим нов връх, а не да минат години до нов връх. Или нещо подобно на ситуацията, когато паднахме от 14 до 4. Тук нещата приключиха с много сериозна капитулация, много сериозен страх. Имахме дефлационен евент, долара беше много силен и това и подобна ситуация в момента също не е изключена. Крипто като цяло, като асет клас в момента, по-скоро може би се движи от институционални инвеститори вече, защото сме 2-3 трилиона. Ритейла няма възможност, както едно време, когато бяхме 50-100 милиарда, да играе с емоциите си, с неговите по-малки средства на пазара. Вече като цяло крипто става уляга, става на 13 години, на все повече, тъй като все по-сериозни пари са вътре в него. Хората, които го движат, са сериозни хора, които следят и макроекономиката, следят стоковия пазар, следят какви решения взима Фед, дали долар е силен, примерно, и в момента може да се каже, че ситуацията не е толкова изгодна за високо рисков актив като биткоин, за какъвто той все още се смята. Това, което можем да видим от тук нататък е в единия случай 40 000 да издържи, което ще е най-позитивният вариант, разбира се. Няма да имаме счупване на структурата. Ако видим тук това движение нагоре и тази по-голяма корекция и след това вече това образува един бъдещ рендж. Когато се върнем в него, виждате как удряме отгоре и отдолу. 40 000 е много важно ниво. След това пробиваме и сега това ниво от пробива до около 52-3 000 образува отново рендж. Тоест имаме много сходно поведение на цената. Виждате как тук в момента се движим между 40 и 52 и 3. И много положително би било, тук отново сме около месец в много голям страх, тук беше същото, много положително би било, ако отново избием нагоре. Но пак казвам, трябва да сме готови за всякакви варианти. Ние в Дискорда обсъждаме и вариант под 40, дори и под 30, но за мен поне това е много малко вероятно все още, защото просто ще счупим структурата дори на месечна графика. На месечно ще е много важно да не затваряме под това ниво тук. По 35 000 долара. Така че пазара в момента, ако предприемаме някакви действия, в моя случай, знаете, че аз държа дългосрочно, абсурдно е да се мисля за продаване в момент, след който имаме вече 40% корекция и сме един месец в зоната на страх и в момента сме в екстремен страх. По-логичното за мен, което е хората, които нямат достатъчно количество крипто, DCA с покупки по-малко, не хвърляне all-in, да се акумулират на тези нива. За мен това е много сериозен сапорт. Ще видим в следващите дни, седмици, дали ще издържи. Надявам се аз да издържи.
Защото в противен случай просто нещата ще се забавят и ще минат, ще мине доста повече време преди да видим нов връх. Но пак се повтарям, че за мен това не е дългосрочното обръщане, след което да, примерно както от 2017-та, да минат 4 години, 3 години до нов връх. Аз очаквам отново след няколко месеца, ако всичко се движи пак и нямаме някакви супер големи сътресения по света, да видим отново нов връх. Просто така ги виждам нещата. Виждам стимулите да продължат, виждам инфлацията да е висока и този инвестиционен клас за мен остава все още нещо като спасителна лодка, въпреки че се води като много високо рисков. И това е така, защото аз съм от дълго време и съм купувал на много по-ниски цени и сега съответно емоционално понасям тези корекции много по-лесно. Хората, които са акумулирали по върховете или са купували в ФОМО-то, да се направят изводите, да купуват. DCA означава дългосрочно купуване, не DCA само в продължение на един месец и да си мислим, че това не е момента за акумулация. Ако не спът в момента спокойно, ако са притеснени, те са точно рибките, от които се възползват големите играчи. След такава голяма корекция, хората, които са по върховете, обикновено преживяват по-трудно. За останалите не е кой знае колко голям проблема. Ако са акумулирали дори предната една година, много вероятно е все още хората да са или на нивото, на което им е акумулацията, или дори малко по-нагоре. Зависи вече в кой момент са започнали. Това са бързи разсъждения върху пазара. Очакване много интересна година във всички случаи. Бъдете готови за изненади. Аз също съм готов. Виждате, след пробива в нов връх, това за мен се изненада, че паднахме толкова надолу. Но пазара винаги е прав. Само ние може да грешим. Правим си съответно изводите и продължаваме напред. Хубав ден на всички и до скоро!